Последното видео с Евангелие на 27. Έλα ρε γαμώτο σου. Тичай по-бързо, тичай по-бързо, тичай по-бързо. Тичай по-бързо, бе, момченце. Браво, моето момченце. Айде, давай, тичай. Последното видео, я кажи нещо, браво. Суза ли правиш? Ту ли се казва Суза? Да. Ту ли е Суза? Много почерпня, бе, тати. Много почерпня. Браво, моето момченце. Ела. Ох, ох, като пар за доверие, о, я не са доверие, пан. Не, вие мен има зиму. Ела, ела. А, добро лаво. Е, паме, паме, не. О, хеки. Не, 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 тука, не, спри, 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 не тука. Влизай вътре. Влизай вътре, качи колелото вътре. Бързо, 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 колелото вътре на място, бързо. Но ще се изкъпим хубаво. Давай. С топла вода, с такова, давай, качва се горе. Аз къде да се изкъпим. Не, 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 тука. Не по-бързо се. Не, моят момченце. Сега ще се направим както трябва. Давай. Айде, паркираме колелото, което е подарък. Ще стои тук до края на август, когато ще дойдете пак с Ана. Давай. Тук влизаме. И после ще го вземем. После ще видим. Давай. Кво да го правим вече? Оставаме тук, като идваме тук да караш тук. Давай, качвай се нагоре по-бързо. Давай по-живо, дете. Тичи. Браво. Браво, моя кръченце. Директно в барата отивай. Чу ли? Директно в барата. Стави се хубаво. Здрасти и кажи и веднага в барата. Паме, паме, паме. Паме. Паме, паме, банирки. Паме, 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 хайде. Защо не ро? Защо? Григоре. Панете ги в пицета, ти пицета, паре. Пицета шо. Кей ди кямо. Кей ни али, кей али. Кей али, кей али, като. Вземи си джапанките. Остави ти я там вътре. Джапанките вземи. Браво. Давай, бе, момченце, по-бързо, бе. Остави тия другите там, остави ги другите. Не се връщай, бе, по-бързо, бе, събуй ги и остави, бе, стой там, бе. Остави ги другите, бе, тате. Е, на български ти говоря, по-бързо, бе. Давай, вземай хъблините. По-бързичко, по-бързо действай, че свърши карта, бе. Действай по-бързо, с ръка, не с крак. Давай по-бързо, бе, човек. Не ги обувай, бе, вземи ги в ръце, бе, човек, че. Бързо дай хъблините, бе, момче. Действай, бе! Остави ги тези долу. По-бързо. Той да ти сам. Давай. Давай. Давай, почвай, почвай, почвай се, почвай да, да ги переш. Бързо. Давай, бе, човече. Много съм починал. Давай, бе, момченце. Да, видиш колко? Давай, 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 по-бързо. Дай, обърни се да видиш колко че. Айде, почвай да се къпиш. Давай, сложи ги за пране. По-бързо, бе, човече. По-бързо не съм от тебе. Браво. Айде идвам и аз след малко.